Тони. Донка Костурска-Николова. Жени 45+. Рола. Штанга 30 кила. Кой комплекс? 25-1. За къде? За Варна Дроудаун. 5, 2,5, 15 лост. Петдесет, 40, 30, 20, 10. Когато си готова... Чакай, не можеш да пипаш това. Пусни си го екрана да свети. И just roll. И just roll. Окей? Така, готова ли си? 10 секунди, пускам. Сега. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, старт. Без да спискаме това, ще отидем там. 45 някъде. Можеш да пиеш на мен. И после тук само ще завърка леко да се вижда. Това ти е пейсинга, не дай да пускаш надолу. Дръж около 1000 и нещо. Може да дишаш, ако искаш. Дишай. Тук съм, зад тебе съм, да знаеш. Още едно. Давай. Долу. Давай. Давай. Смело. Едно. Дай ми си стъпка напред. 3. Различно да отгребане, аз ги пробвам повече. 4. Много дълга стъпка напред. 5. 6. 7.
Можеш. 8, 8. Можеш. 9, Точно така. 10, 11, 12. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Браво. Аре, още само толкова. Като ги свърши, свършват. Повече няма. Освен до втория рунд. 21, 22, 23, 24, 25, 26, Браво. Добре. 27. Падай просто надолу, за да не правиш лицева. Да, провери цива. 28, А, така. 29, Айде, още 10. 30, Минали са 6 минути. 31, 32, Можеш. Не спирай. Можеш. 33, 34, Хайде, Дони. 35, Айде, още 5. Още 5. Давай. 36, Свършиха, свършиха. Айде. 37, Слънче, още малко. Айде, не забавяй толкова, не забавяй толкова. Давай. Минат ли първите бърките и си готова? Да, минат ли първи бърдът си готова. Хайде. Дони, 7 минути, дай си малко темпо. 7 минути, давай. Айде, мама. Последно. Браво. 9.53. 9.53. 9.53 имаш още. Давай. Айде, 5. 5. Давай, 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 давай. 5, 4, 3, 2, 1, скачай, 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 скачай. Знам, давай, скачай. Браво. 5. Бутай се надолу от лоста. Се спускаш се бутай отдолу на лоста, за да не се напрягаш. 2. 1. 1. Давай, още една петица дай. Дай, Хайде, Дони, можеш, давай. ще стане, давай, давай, давай. 3, 2, хващай за 5. 1. Мама. Браво. Още една. Браво, бе. Айде, почини. Разтръскай ръцете, почини. 10 секунди почивка и даваш. Това да му 5, даде. 4, 3, 2, 1. Скачай. 5. Можеш. Сега. Давай. Дишай.
14. Прави ги на тройки. Хайде. 8 минути ти остават. Хайде. Хайде, искам да скачиш на ролъра после. Можеш, можеш. Сега. Скачай. Сега. Хайде. Хайде. Скачай. Стигни, скачай. 15. 16. 17. 18. Още 2 дай. Не почивай, дай още 2. Давай ги на синглс, ако трябва да почивай толкова много. Дай още 5. Можеш, Дони. Сега. 19. 20. Айде само още 10 останаха. Давай. 2. Давай. Можеш, Дони. Хайде. 2. Почивай. Браво. Още 2. Не слизай. Хайде, 8 останаха. Айде, само 7 минути. 2. Хайде, Дони. Още 6. Хайде, 3. Можеш. Да. 1. Можеш още 1. Браво, момиче. Още 3 само. Само 3, Дони. Само още 3. Само 3. 6 минути и половина. Айде. Айде, 3. 1. Само 3. 2. Браво! Браво, бе! Айде, скачай. Айде, идвай. Поеми въздух. Идвай. Ползвай си краката, Дони. Ползвай краката. Да. Да. Тя правиш почти 6 човека. Бързо си. За 45 плюс. Айде, 3. Не си. Трима ги гледат. Дони, Сирис. 20. 1. 1. 2. 3. Давай ги само на сингъл. Сингъл, почиваш 5 секунди в сингъл. Използвай краката. Сингъл. Браво! 6. Почини малко. Почини малко повече. Доли, искам да те видя на ролъра. Айде. Ще те гледаме на ролъра. Давай. Давай. Хайде. Сега. 7. 8. Супер си. Дай още 1. 10. 10. Хайде. Можеш. Айде, тройки. Можеш. Тройки, двойки. Давай. Доли, имаш 4 минути. Затваряш ги и имаш да гребеш. И то много имаш да гребеш. Хайде. Айде. Браво. 1. Само 9 са още. 2. Супер си. Давай още 1. Можеш. Давай, Доли. 12. Хайде, 12. 13. 13. 14. Не остана. Хайде, сега трябва да се събереш. Моля те. Хайде, събери се. Супер се движиш. 6, нали? Айде, 2 тройки за... Хайде, моля 3 те. за Ники, 3 за Кали. Хайде. Давай.
15. Покажи на те в семейството кой управлява къщата. Давай! 17. 3. Само бройки. 3 бройки. Хайде, моля те, давай. И после няма да пускаш директно в клек влизаш. Директно в клек. Почини малко и директно в клек. Айде, сега. Давай. Айде, слънце, можеш. Готова си. Айде. Директно влизаш в клека после. 18. Едно. Още двечки. Мама. 19. Последно и в клек. Хайде. 2 минути и половина. 2 минути и половина. Айде. Имаш ги. Трябва да гребеш. Искам. Знам, че е трудно. 20. Айде, клек Айде. сега. Супер, давай. 1. 1, 2. 2. 3. Супер си, дръж. 4. Дръж. 5. 2 минути. По-малко от 2 минути. Хайде. Можеш. Искам На да едно. изгребеш. Искам да гребеш. Като ме чуеш, едно хваща. Да. 5, Хайде, давай. Четири. Сега. 3, 2, 1. Давай, можеш. Супер. Мама. Браво. 6. 7. Браво, Дони. Браво, бе. Ти си машина. 8. 9. Още едно само. Едно. Заключи си хубаво 10. горе. 10, Браво. пускай, скачи на ролера. Айде на ролера. Сядай. Хвърли ги тия Давай. Всичко. Една минута имаш. Така, покажи как се гребе са. 45 секунди, давай! Дръж това Натискай! Браво, бе. Натискай с краката. 1100, добре. 30 секунди. 30 секунди. Браво. Ще направиш поне 15 калории, 16. Хайде. Така, Дърпай. браво, натискай, супер си. 20 секунди си. Не Можеш остана, да припадаш. Още не. 15 секунди. 15. Дай Силно. го накрая. 10. Както си знаеш. Трябва да се приближиш. 5. 4. 3. 2. 1. Може да умираш. Браво.